Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Таня Начева, на 31 години съм. Имахте проблеми с забременяването? Да, и ги отстранихме с благодарение на господин Никола Алексиев. Като пих месец и половина билки, които той ми предписа. А преди това на лекари бяхте ли ходили? Да, и никой не можа да разбере от какво съм направила спонтанен аборт. Тук открихме ли? Открихме го, спонтанния аборт. Без да ми казвам. Без въобще да ви казвам. С диагностика на... Да, ирисова диагностика по очите, да. Да. Добре. Значи, за месец и нещо, така ли беше? Да, месец, значи януари месец края падна и всъщност края на април забърменях. Да, с билки. Да, да. И си имате дете, всичко нормално. Да ви е живо и здраво.